Сондър, или точно както там се произнася, е дума, неологизъм, който представлява момента, в който човек осъзнае, че хората, с които се среща, също като него, водят много сложен и разнообразен живот и диалог в главата си. В подкаста си Тим Ферис определя този вътрешен монолог или диалог по-скоро, или дори дискусия, като използва термина «the monkey mind», като го сравнява с досаден приятел, който живее в главата ни и постоянно ни обсипва с различна ненужна информация. Сигурен съм, че до този момент вече сте разпознали маймунката във вашата глава. Като ги чух тия две неща, и аз така малко вътрешно се успокоих за себе си и че не съм единствения, дето му говорят маймунки в главата. Сега, начинът обаче, по който аз успявам да упоратя маймунката, е с една техника, за която прочетах при няколко години в Medium. И всъщност е нещо, което прилагат много писатели, когато се чувстват забили, когато не знаят как да продължат с творбата си и имат нужда да се вдъхновят и да отпушат напрежението. И това се нарича free writing. Да, точно така, това е просто свободно писане. Има само две правила. Трябва да пишете каквото ви дойде на акъла в рамките на определено време, което вие сте си сетнали. Това е. Няма тема, няма никакви ограничения, няма рамки. Идва ми нещо на къла, просто пишете лично, професионално, каквото идея, как точно го правя аз и от какво имаме нужда, за да практикуваме фрирайтинг. За целта използвам лист хартия. Имам тетрадка с бели листове. Много мразя малки големи квадратчета, тесни широки редове, точици, линии, каквото идея. Не пиша на компютър, защото там има много неща, които могат да ме разсеят, а и някакси така ми е по-естествено, по-естинско. Все пак едно време се учихме да пишем ръкописно в тетрадки. За да пиша, използвам молив или тънкописец с черен цвят. Изглежда ми по-семпло, по-изчистено и по-контрастно, простете, много ми допада. Обикновено го правя сутрин, затова го правя заедно с кафе или чай, ако съм решил по някаква причина отново да спирам кафето. И напоследък си пускам също така и една специфична музика, един плейлист, който скоро си направих за себе си. И винаги започва с една и съща песен, която също ми помага да вляза в рутината. В едно интервю на BJ Novak, който е автора на този комедиен сериал The Office, не знам дали сте го гледали, той казва, че за да създаде нещо човек, трябва да влезе в добро настроение. Окей? И фрирайтинга като част от една рутина много помага това да се случи. Ако има мисли, които ни тревожат и не ни оставят да започнем да работим, да вършим някаква креативна работа, това да ги напишем на лист хартия, е така както ни идват от главата, супер много помага да ни улекне, да ги приберем за малко в някое задно чекмедженце на мозъка си и да продължим да вършим нещо смислено сега, да се концентрираме на него. Освен това, когато си излеем това, което ни е тормози главата на лист хартия, после може лесно да видим кои са нещата, които са най-важни в този ден, които най-много ни излизат на повърхността, може би някои хора така биха казали, и да си ги сетнем в to-do листа като приоритет. Или да изберем кои са нещата, които са най-важни за нас да свършим в този ден, които ще ни бъдат най-много полезни за работата ни. Със сигурност нещо изплува и ни помага за това да си сетнем приоритетите на дневно ниво. Освен на дневно ниво обаче, когато попрактикуваме фрирайтинг малко повече време, и това е причината да го направя това видео, защото си намерих тетрадки от преди няколко години и прочетах какво съм писал тогава и какво ме е тормозило. И останах, меко казано, впечатлен, не толкова изненадан, но има неща, които още си ги пиша. Интересно, нали? Има други, които обаче съм успял да направя и съм горд със себе си. Става един архив и става един метод, който Христо след 3 години през 2020 да анализира Христо през 2017 и да осъзнае дали е направил някакъв прогрес в живота си, или регрес, или дали това, което искал да направи, наистина го искал. Окей. Една от нещата, например, беше да стана фриленсър. И колко мраза да хода в офис. Не знам, някой ден може пак да отиде, ама е просто пример. Но това наистина, за да се случи, трябва да сте откровени със себе си, представете си, че никой няма да го открие този дневник в шкафа ви и да го прочете и да пишете каквото ви дойде. По този начин, всичкият този ужас, който се случва в главата, човек още сутринта си го изкарва на хартия. И то е важно да е сутринта, защото след като сме се наспали, подсъзнанието ни е
обработило информацията, която сме получили на предния ден и е готово сутринта да напише това, което той е осъзнал, което е обработило. И може би някой коварен сън също. Така че това е много важно, да по принцип в живота да сме откровени със себе си, така си мисля, което не е толкова лесно между другото. Ако искаме въобще да правим нещо креативно и да пишем, например, а пък не знам откъде да започнем, фрирайтинга много помага за една гимнастика на мозъка да се научим, че ние всъщност можем да го правим и можем да правим някакви неща, да пишем въобще, да създаваме нещо, каквото и да е. Нищо, че просто изливаме мислите си и изчистваме ума си по този начин. Имайте предвид обаче, ако решите да правите това нещо, че тъй като няма ограничения и трябва да пишем всичко, което излиза, този процес е доста емоционален, нали? Бъдете готови, че това може по някакъв начин да повлияе на емоциите. И тъй като все пак съм тръгнал да говоря за успокояване на ума, маймунките обичат да скачат по дърветата. И ще добавя тук един бонус, друг навик, е любовта ми към разходките. Да изляза сам за малко в природата, ако може, или по тротуара, ако може, е нещо, което много ми помага да се успокоя. Е така, сам слушам музика или подкаст, ако е леко такова да е удобно и мрачно, е много приятно също. Има малко меланхолия, но движението също много помага и спорта за това да успокоим ума си. Така че това е огромен бенефит и даже би може да е по-голям. Но исках да ви споделя сега за фрирайтинга. Благодаря ви, приятели, че останахте с мен в още един карантинен епизод в моя канал. Отдавна искам да говоря на тия теми и да правя тия видеа и най-накрая събрах смелост да го направя. Надявам се да ви допадат. Аз не се мисля за някакво гуру на тази тема, продуктивност, навици, дъръбъра, просто нещо, което много ми харесва, много обичам да правя тия видеа и да ги споделям с вас. Така че, ако ви кефи, може да ми подкрепите, знаете как го направите, subscribe, лайк, share, дъръбъра и всичко останало. Мерси още един път и ще се видим с вас отново съвсем, съвсем скоро. Чао! Всъщност вече съм публикувал 4 романа, но под артистичния псевдоним Ндзин Нгун Бухуе, който всъщност е китайско-норвежки писател с нигерийски корени. Да, това съм аз.